то се драпаш по дупито. По дупито. А, там зад имаше и смокини. После се качим до там. Е, там нататъка беше пътя. Критикус не идва ли от крит нещо? Да критикуваш. Публично идва от публи и сир. Е, лъхове и мишей. Е? Да. Мишей особен. Ние не срахме ли тук един път? Да. Ние не познахме района, не знахме в тъмницата тук, че са някакви забележителности. Просто гледаме някакви треви, тъмно и... Да ти снимам парделник. Парделник. Е там. Към. Тука, тука. Май беше. Не знам къде. Тука е, просто се върнем там за... Да видим. Има ли смокови и смокини. Църквата там, музея. И тук някаква сцена е била. Че колко време са го дялкали, не ми са мисли. Ти с машини има го правиш това една година сега. Да не потънеш изведнъж и да тане. Да изчезнеш. А? На къде сега? Тук да видим това. Па снимайте малко видео с мен. Тук е. Това ни... Смея под хумарди. Майка му е голяма пастена. Не виж ли зад как я направим? Не е така. Пастена там. На брега. Я снимаю това подробно, аз малко да не хотим.
Jadraš? Treba se obrni. E mi... Pitkaš? Ne. Što ne mogu da sljaza, kad držav. Ne mogu sljaza, kad držav aparat. To ne mogu se kačem tam, gdje stari aparat. E,